внимание. Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Нас червеното знаме родини, но това не означава, че трябва да си останем роднини. Разделяме се на нови и стари модели. Старите лели още се кланят на Сталин и Ленин. Ние сме на всеки километър и се радвай, защото е възможно аз да съм последният ти лекар. Верни сме на делото, модерно да е селото, но ще умрем, надявам се да те мерна на опелото. Родени сме във времето на преход, смущенията във вефа породени са от ехото на цеха. Прогресът е в ръцете ни, живея с отехата. Добре, че и след прехода промените не спреха. Пролетарията на рапа взима нещата в свои ръце. Пинерчета, чапдарчета в основата стена. Това, което следва, купува се за лева, излиза с наредба, албума петилетка. Партийния ред за мен е вечен закон. Рекламирам петилетка в отечествен фронт. Смяната на режими е безконечен купон. Превърнал се е вече в обществен синдром. Другари, стига съм говорил толкова сериозно, да градим на ново. Перестройката е грозно, петилетката е в сила и през 2010. Ебем ти късмета, вече и да пиеш не е оферта. Здрав дух, здраво тяло. Въпросът е дали след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. Здрав дух, здраво тяло, но той ще гарантира, че след 5 години ще остана цяло. Не си правим сметка какво ще става след това. Просто преизпълняваме и тази петилетка. За 1 май трябва да запалим Райхстага. Май това на всичките ви идеали край слага. Най-слаба ми е фраза